Броят на COVID заразените за денонощие у нас надхвърли 5000 души. Въпреки това заведения и други обекти се подготвят да отворят от утре. Надяваме се това да е най-високата точка от третата вълна. Критики в доклада на Съединените щати за правата на човека, медийната свобода, съдебната система, корупцията в България. Шпионски скандал в Италия. Италиански морски офицер е арестуван, докато предава секретна информация на руски дипломат. Здравейте! Вие сте с новините в 18. Тревожна статистика за заразата COVID-19 ден преди облекчаване на някои мерки. За пръв път от началото на пандемията у нас броят на заразените за денонощие надхвърли 5000 души. Натискът над болниците остава сериозен. В някои от тях вече няма места. Лекарите са на предела на силите си. Ситуацията обобщава Цанка Николова. Цанка, към теб. Здравейте! Днес регистрираме най-много заразени от началото на епидемията у нас. Единият портал отчита 5176 нови случая за последните 24 часа. Положителни са 25% от направените 20455 теста. В болница се лекуват 9811 души, 748 са в интензивни отделения. Излекувани за последното денонощие са 3219 души, а починалите 150. Натискът към лечебните заведения остава сериозен. Главният държавен здравен инспектор увери, че въпреки натоварването, към момента болниците се справят. Колкото до ваксините, през последното денонощие са вакцинирани 13183 души. Така общият брой на поставените ваксини за страната вече е 458731. В Пирогов до събота включително ще има зелен коридор с ваксината на AstraZeneca без предварително записване на часове. А иначе от следващия месец у нас се очаква хората да могат да избират ваксината си. Тогава у нас трябва да има и около 700 000 нови дози, сред които и четвъртата одобрена в Европа, тази на Джонсон и Джонсон. Още за ситуацията в страната, вижте. Въпреки ръста на заболелите, в настоящата трета вълна болниците са много по-подготвени в сравнение с миналите две. И като брой легла, и като персонал. Такава е констатацията на главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. Надяваме се това да е най-високата точка от третата вълна. Дали ще е така, ще покажа следващия на две седмици. Но задържането на растежа вече е на лице, включително и задържането на цифрите на хоспитализираните, което се надяваме да е най-високата точка. Пазарджишка област свободни интензивни легла няма. Налични са около 30% от местата за пациенти в неосложнено състояние. Към настоящия момент няма свободни легла за COVID пациенти. От 10 дни сме вдигнали процента на 30% от общия брой на леглата. От болницата казаха, че болните се насочват към други лечебни заведения в областта. Повечето пациенти даже не подозират, че са с COVID. 80% от тези, които преминават през спешния център, са с положителни тестове, които се установяват на място. Този месец повечето пациенти, които идват, са в тежко състояние, с дихателна недостатъчност, нуждаят се от кислородолечение. Затова имаме допълнителни 4 кондензатора, нали, осигурени и постъпват директно в COVID реанимация. Критично малко са и медицинските сестри в Пазарджишката болница. 50 сестри минус сме. Това е страшно. В Александровска болница към обяд свободните легла за среднотежки случаи бяха около 120. Интензивните свободни легла само 3. Тежки случаи не липсват. Натиска върху болницата, специално за Александровска, мисля, че е подобен. Не бих казал, че е по-тежък от ноември месец, но не мисля, че ще стихне в близките няколко дни. За сега в болницата няма недостиг на кадри, може обаче да има нужда от доброволци. От утре имаме нови екипи, които ще заменят старите екипи, колегите, които са вътре, вече горе-долу един месец. Има хора, които не са излизали оттам. Болниците във Варна трябва да увеличат леглата за COVID пациенти от 30 на 35% до събота по разпореждане на областния щаб. Днес във варненските болници свободните COVID легла са 64. 8 от тях са интензивни, а други 9 за деца.
Много бързо се изчерпва броят на леглата, като само за изтеклото денонощие броят на леглата е с 30 бройки по-малък. В лечебните заведения за болнична помощ на територията на Варна, на област Варна, има 86 лица, които са от други региони. Най-много това са от област Добрич, Силистра и Шумен. Здравните власти уверяват, че където се наложи, броят на COVID леглата ще бъде увеличен. Настъплението на заразата се отчита и на световно ниво. С 14% ръст се увеличила заболеваемостта само за седмица. Увеличила се и смъртността с 5%. Това съобщават от Световната здравна организация. Междувременно от Pfizer днес обявиха, че в трета фаза на изследванията ваксината им за деца от 12 до 15 години е показала 100% ефективност срещу коронавируса. На фона на тревожната статистика обаче утре у нас някои от антиковид мерките ще бъдат облекчени при определени условия за определени бизнеси и обекти. От нехранителните вериги поискаха повече помощ от държавата и предупреждават за тежки икономически последствия. Зоя Велинова събра гледните точки по темата. Здравей, Зоя, какви са настроенията часове, както се казва, преди да отворят някои бизнеси при определени условия и ограничен капацитет? Здравейте! Екипът ни днес посети няколко столични ресторанта, както и големи магазини за нехранителни стоки с площ над 300 квадратни метра. Проверката показа, че специално ресторантьорите реагираха светкавично на новината, че разхлабват мерките и започнаха веднага, даже още вчера вечерта, да почистват, да подреждат и не само това, да реновират откритите площи, където ще посрещат гости. Обаче ресторантьорите се молят да има хубаво време, сравнително топло, да няма дъждове, защото при тези открити площи това ще отблъсне клиентите. Що се отнася до големите магазини за нехранителни стоки над 300 квадратни метра, отутре те могат да продават на открита площ пред търговския обект, но като журналист, който следи ситуацията от преди 10-на дена още, мога да кажа, че това наистина става вече почти една седмица. Иначе търговците се оплакват, че е нисък оборота им, че работят едва с една трета от персонала си, а същевременно пък не са с Сдружението за модерна търговия така излязоха с обращение, в което казват, че тези мерки спрямо големите магазини за нехранителни стоки съсипват бизнеса, че няма никакъв положителен здравен ефект и поискаха компенсации от държавата, но ето и подробностите в следващия репортаж. Отутре ресторантите ще посрещат клиенти само на открити площи, като тераси, градини и други, с ограничено работно време от 6 до 23 часа. Днес навсякъде кипеше пролетно почистване, озеленяване и обновяване. Не очакваме наплив от клиенти, защото все още времето е студено, а те трябва да са навън. Освен това, хората се страхуват заради пандемията, но отварям с надеждата времето да се затопли и да започне истинския сезон. До началото на март получавахме помощ по програмата Запази ме. Добре би било и в бъдеще да имаме такава помощ от държавата. Днес министърът на икономиката Лъчезар Борисов заяви, че такива мерки вече са набелязани и се очаква одобрението им от Европейската комисия. В момента се разработва заедно с колегите от НАПИ оперативна програма иновации и конкурентоспособност модула за кандидатстване. Чакаме нотификацията от Еврокомисията. Разбира се, би трябвало да бъдат подкрепени. Според последната заповед на здравния министър, големите нехранителни вериги с площ над 300 квадратни метра могат да продават от утре само на открити площи към търговския обект. На практика обаче те вече го правят от близо 10 дни, откакто бяха въведени ограниченията, като продават най-търсените стоки на открито. По този начин се опитваме максимално да запазиме служителите си, за да не увеличаваме безработицата в страната. Стараем се. Трудно е. Трудно е. Несигурността и незнанието кога ще отвориме ни затруднява изключително много. От утре отварят врати и театри, зали за танцово и музикално изкуство, където днес кипеше усилена подготовка. Разработихме специална програма за онлайн обучение, което позволява да се обучава дори с балета, с танца през онлайн. Обаче, нали, най-вече за децата е много трудно. От Здравното министерство уточниха, че от утре и деца могат да посещават музикалните и танцови школи.
Над 1 милиард лева вече са изплатени по мерките за запазване на заетостта, отчете правителството. 300 000 работни места са запазени по мярката 60/40, заяви социалният министър Деница Сачева. Плащанията по нея ще продължат до 31 май. По мярката 80/20 са платени 153 млн. лева за запазване на близо 30 000 работни места в секторите хотелиерство и ресторантьорство, транспорт и туризъм. 50 000 семейства са кандидатствали за подпомагане по схемата за семейства, чието деца учат онлайн. Продължаваме също и с мярката за отпускане на средства за детегледачки, като към момента 6592 семейства ползват детегледачка със средства от Министерство на труда и социалната политика. Знаете, че също така хората с увреждания, които са с 50 и над 50 на 100 намалена работоспособност и вид и степен на увреждане, съответно имат са освободени от такси за винетки. От 92 милиона за миналата година, тази година са 214 милиона за личен асистент. 36 181 човека се ползват от тези 214 милиона, които сме отпуснали, а 161 213 са безплатните винетки, които даваме на тези хора. Газовият интерконектор с Гърция ще бъде готов до 30 декември, заяви премиерът Бойко Борисов. Тогава страната ще може да получава и пренася газ от терминала за втечнен газ в Александрополис, от който България притежава 20%. Проектът е от ключово значение по инициативата Три морета, напомни премиерът. Проблеми с независимостта на съдебната система, полицейско насилие, корупция, натиск върху журналисти и дискриминация на малцинствени групи са сред критиките към България в годишния доклад на Държавния департамент на Съединените щати за правата на човека. Според доклада, правителството като цяло спазва свободата на словото и на печата. Отчита се обаче, че има заплахи срещу журналисти и упражняване на корпоративен и политически натиск върху медиите. Посочва се също, че все още няма осъдени за побоя на журналистите Димитър Кинаров и Слави Ангелов. Казва се, че има съществени проблеми, свързани с насилствено отношение от страна на полицията и произволни арести. Говори се за безнаказано участие на длъжностни лица в корупционни практики, в това число подкупи, конфликт на интереси, присвояване и нарушение на правилата за обществените поръчки. Правата за мирно събиране и сдружение в повечето случаи се спазват, се отбелязва още в документа. Годишният доклад се издава в края на март и обобщава данните за спазване на правата на човека във всички държави по света. Джок Пол Фриман е напуснал страната преди няколко месеца, потвърди пред посвета и у нас адвокатът му Калин Ангелов. По думите на защитника, австралиецът, който беше осъден за убийството на Андрея Имонов, но предсрочно освободен, искал да остане в България. Но от дирекция миграция му било съобщено, че трябва да напусне страната. Причината е, че Пол Фриман не е европейски гражданин и няма право на основание да остане в България. Софийският градски съд оправда по всички обвинения бившият изпълнителен директор на НДК Мирослав Боршош. Бившият председател на съвета на директорите на дружеството Валентин Кръстев получи 3 години условно. Процесът започна след скандал около ремонта на НДК заради европредседателството на България през 2018 година. Обвиненията на прокуратурата са свързани с неправомерно изразходване на 3,5 милиона лева бюджетни, на 3,5 милиона лева бюджетни средства и изключване на неизгодни сделки. Тихомир Игнатов е сега с подробностите. Здравей, Тихомире! Здравейте! Точно днес, когато НДК отбелязва 40 годишен юбилей, Мирослав Боршош беше напълно оправдан по всички обвинения. Съдебната зала Боршош заяви, че обвинението към него се крепи основно на анонимни доноси, както и на сигнали, подадени от уволнени и санкционирани служители. Той определи управлението си като изключително успешно. Председателят на състава Стефан Милев отправи остра критика към прокуратурата. Бяха дадени примери за сериозни пропуски и разминавания. За обвинението за длъжностно присвояване Милев заяви, цитирам, няма да коментирам от уважение към правото. Каква беше реакцията на Мирослав Боршош, както и на държавното обвинение? Нека видим сега. Току-що това, което каза съда и мотивите, е голямо признание за нашата дейност през всички тези години. Радвам се, че истината излезе наяве. Ако тръгне по тази линия да се повдигат обвинения, то трябва да се повдигне на половината правителство и цялата държавна администрация,
тъй като огромна част от обвиненията са за ползване на външни услуги, било юридически, било пиар, медийни и прочие. Но че държавната репресия се използва срещу неугодни хора и изпълнява много често поръчки прокуратурата, това мисля, че е ясно на всички. Ние не считаме, че сме сбъркали, защото ще протестираме присъдата. Валентин Кръстев получи 3 години условно за това, че принудил свои подчинени да подпишат протокол за обществена поръчка, в който да занижат оценка на един от участниците и да завишат на друг. От прокуратурата заявиха, че ще протестират пред по-горна инстанция. Тихомир Игнатов, благодаря. И още един съдебен сюжет. Катастрофа с материални щети в центъра на Панагюрище разследват полицията и прокуратурата. Пътното происшествие предизвикал синът на кмета на града. Инцидентът е станал през нощта във вторник. Едва тази сутрин обаче 21-годишният Иван Белишки е отишъл в полицейското управление, за да даде показания за инцидента, в който са нанесени щети по 3 автомобила и витрина на магазин. Случаят се разследва, а по разпореждане на районната прокуратура в Пазарджик се извършва проверка и на действията на дежурните полицейски служители. 2 часа след полунощ във вторник, на улица край реката в Панагюрище се чува оглушителен звук от сблъсък на коли. Тътяна събужда и Красимира Ганчева. Чук се едно грамотевица. Дойдоха после полицай и нищо повече не съм видял. Той явно е избягал. Шофьора, напуснал мястото на катастрофата, е Иван Белишки. Заедно с него в колата имало още 4 спътници. След като влиза в еднопосочната улица, автомобила изминава не повече от 30 метра, блъска последователно 3 автомобила и се забива в витрината на магазина. След инцидента колата е изоставена извън града, а през нощта Иван Белишки се укрива. На сутринта, придружен от баща си, Никола Белишки отива в полицейското управление, за да даде показания. Синът ми е пълнолетен и сам носи отговорност за действията си, коментира кмета на Панагюрище. Най-важното е, че има само материални щети. И тази случка, ако не беше сина на кмета, може би нямаше ли да обърнете внимание. За мен най-важното в тази ситуация е, че нито един от петимата, които са били в колата, не са пострадали, нямат и дръскотин. От прокуратурата съобщиха, че на Иван Белишки е определена мярка за неотклонение гаранция в размер на 10 000 лева, а разследването продължава с изготвяне на експертизи и разпити на свидетели. Ще бъде извършена проверка и на действията на полицаите, участвали в издирването. При всички положения напускането на происшествието е едно утежняващо обстоятелство. В тази връзка ще се проверява и ще се извърши проверка в полицията, в Панагюрище, какви са били причините да бъде установен толкова късно, защо е уведомена по-късно прокуратурата. Проверката на полицейските служители ще бъде извършена от отдел вътрешна сигурност на МВР, а досъдебното производство за инцидента ще бъде взето по специален надзор от апелативната прокуратура в Пловдив. Шпионски скандал разтърси Италия. Рим незабавно експулсира 2 руски дипломати. Арестуван е италиански морски офицер, призован е руският посланик в Рим. Арестуваният италиански офицер е задържан на паркинг, докато предавал секретни документи на руски дипломат срещу 5000 евро. Руското посолство потвърди, че е замесен сътрудник на военния аташе, изрази надежда за запазване на двустранните добри отношения, но вероятно ще отговори реципрочно. Предаваната информация засяга тайни на НАТО. Според агенция АНСА става дума за военна комуникация. Миналата седмица България изгони 2 руски дипломати за разузнавателна дейност, несъвместима с дипломатическите отношения. Руската ваксина Спутник беше една от темите на видеоконферентния разговор между Владимир Путин, Ангела Меркел и Емануел Макрон. Обсъдени са евентуални доставки, както и регистрация на продукта. На този фон Москва съобщи за регистрацията в Русия на първата в света ваксина против COVID за животни. 3 лидери обсъдиха възможни доставки на препарата Спутник в Евросъюза. Обсъдена и възможността за регистрация на ваксината в Съюза и неговото съвместно производство в страни от Европейския съюз. Преди дни френският президент Макрон заяви, че Русия и Китай водят битка за влияние чрез ваксините си. Кремъл изрази несъгласие с тази позиция. По време на видеоразговора Путин е подчертал, че в борбата с коронавируса може да се постигне необходимия резултат само чрез обединени усилия. Тази вечер се очаква изявление на Макрон. Епидемичната ситуация в страната ни е тревожна. Имаме голям прогрес в ускоряването на вакцинационната кампания, но както казахме преди време, предстоят ни трудни седмици.
Русия регистрира първата си ваксина през август миналата година. На 4 март тази година Европейската агенция по лекарствата съобщи, че е започнала процедура по оценка на препарата. Според прогнозите, регистрацията може да приключи до края на май. Междувременно Русия регистрира и първата в света ваксина против COVID за животни. Масово производство може да започне през април. Клиничните изпитания на ваксината са започнали през минали октомври. В тях са участвали кучета, котки, лисици, норки и други животни. Резултатите сочат, че ваксината е безвредна и че в 100% от случаите на ваксинирани животни са развити антитела. В момента продължава да се проучва в какъв срок се образува имунитет след прилагане на препарата. И още новини от България. Месец преди откриването на летния туристически сезон край морето, хората в бранша са притеснени, че той ще е по-слаб от миналогодишния. Резервации в хотелите по Черноморието почти няма. Очертава се и криза с наймането на персонал. За да дойдат туристи в България, заболеваемостта от COVID-19 трябва да намалее. Категорични са експертите. В червена зона ли сме, има ли обратна карантина? Аз съм много скептичен, тъй като нито един човек няма да дойде да почива и после да стои в карантина в страната си. Нагласата на туроператорите беше сезона да започне с майските празници. Данните обаче са други. Имаме много анулации от румънски граждани, които за Великден се очакваха основно. Полетите от Израел не кацнаха. Нямаме резервации от чужди туристи все още. Минали години по това време знаем на колко процента ни е зает сезона. От туристическия бранш искат спешни мерки от Министерството на туризма и казват, че съседните държави са крачка напред. Турците договориха директно с Русия 4,5 милиона руснаци да почиват тук. Гърците отидоха в Румъния. Аз предполагам, че ще се направи подобна крачка от наша страна. Това ще бъде искрата, която ще стартира процесите, т.е. да се посети Румъния, да се посети Великобритания, Израел, където е хазартния туризъм. Хотелиерите искат облекчения при издаването на визи за туристи от трети страни. Разчитат много и на зелените коридори за вакцинирани туристи. Може да се поеми част от ПСР теста, идването на туриста тук и средства, които той ще вкара. Знаете, че всеки лев вкаран в туризма се увеличава от 2,5 до 4. Ще разчитаме на български туристи, както основно ако се облекчат мерките, ще разчитаме на страните около нас. Това са румънци, турци и други съседни страни. Собствениците на хотели по Черноморието все още не знаят дали ще има туристи от Западна Европа, нито какво ще се случи с чартерните полети. Време е за спорт в емисията ни. Илия вече в студиото. Здравей! Здравей. Големия въпрос е прогнозите за мача до вечера България и Северна Ирландия. Трудна работа са прогнозите. Със сигурност за един от двата отбора тежкият период ще свърши, тъй като и двата са в серия от не особено добри мачове. Да се надяваме, че ще бъде за нас. Стискаме палци. Така е. Тази вечер България гостува на Северна Ирландия в третия си двубой от квалификацията на световното първенство по футбол в Катар до година. Матчът от 21:45 и попада в ефира на БНТ-1. Основният проблем за селекционера Ясен Петров е състоянието на вратаря Пламен Илиев, който ще пропусне срещата. Подробностите от Стефан Георгиев. Последната тренировка на националния отбор за този цикъл от квалификационни срещи сложи преждевременен край на приноса на Пламен Илиев към тима. Стражът се контузи и се присъедини към Сисиньо и Страхил Попов, чието травми също ги извадиха от строя за гостуването на Уиндзор Парк. Контузията на Илиев означава, че по всяка вероятност тази вечер дебют за националния ни отбор ще направи Даниел Наумов. Може ли България да е накрая да спечели точки в квалификационната си кампания по пътя към световното, ни разказва Ясен Петров. Визия за отбора да играе офанзивно, но истината е, че времето ни притисна. Да, ние знаем, че рискуваме, да се надявам, че така ще постигнем резултат. Хората, на които гласуваме доверие, вярвам, че са жадни да играят и да не се получи. Атаката на тима ще бъде водена от възстановения Кирил Десподов, Георги Йомов и Андрей Галабинов. Сблъсъкът тази вечер противопоставя два отбора в отчаиващи серии. Северна Ирландия няма победа вече 7 поредни домакинства, докато ние сме вкарали едва 4 гола в последните си 10 гостувания, като не сме спечелили нито едно от тях. Резултат на вечер в зона Европа. 36 гола бяха отбелязани в 10 мача от световните квалификации. Белгия разгроми Беларус с 8-0 и пое лидерството в група Е. От две попадения отбелязаха Леандро Тросарт и Ханс Ванакен. Поведнъж се разписаха Бачуай, Доку, Прат и Бентеке. Другият двубой от групата Уелс взе първа победа след успех на Чехия с 1-0 в матч 2 червени картона. Нидерландия вкара 7 безответни гола срещу аутсайдера Гибралтар за втория си успех в група G. Две попадения на Мемфис Депай, допълнени от тези на Бергиус, Де Йонг, Вайналдум, Дебек и Мален донесаха успеха, с който битката в групата сериозно се завърза. Това се случи след безспорната
изненада на вечерта, от която супер представящият се тим на Турция сгреши. С равенство срещу Латвия 3-3, след като водеше с 3-1 пред очите на президента на Турция Реджеп Ердоган, който изгледа мача на живо. Последният мач от група G Черна гора стартирала с две победи до тук, допусна загуба с 0-1 срещу Норвегия, а голът за успеха на гостите вкара Алекс Йорлот. Сред другите интересни мачове впечатление прави първото поражение на Русия. Тимът отстъпи с 1-2 в гостуването си на Словакия, а това направи битката група H непредвидима. Най-безпроблемен от тази група бе успехът на Хърватия, която взе класически успех над Малта с попадение на Перишич, Модрич и Бъркало. Португалия пък бе на крачка от сензационна загуба на точки срещу Люксембург, след като домакините откриха изненадващо чрез Родригес. Жота изравния, Роналдо направи 2-1. Късен гол на Палиня подпечата успеха на мореплавателите. Още спорт малко след 20:30. Последната минута в емисията запазихме за благодарност. Днес е последният работен ден на Соня Христова, дългогодишен режисьор в БНТ. Тя се посвещава на малкия екран от 1975 година. Първият работен ден на Сан Стефано е точно на рождения и ден, 20 януари. Взаимната любов с БНТ започва с работата в телевизионния театър. После идват новините, на които Соня отдава цялата си енергия и талант. А над 30 години Соня Христова е режисьор на преките излъчвания на парламентарните заседания. Виртуоз на пулта. Соня винаги знае кой, кога и как да бъде в фокуса. Благодарим за всеотдайната работа. Любовта е взаимна. Така се разделям. Останете с предаването още от Дания и Надя Обретено. Довиждане.